Работата на комисията ще бъде през цялото време обект на внимание, и то не само от медиите, разбира се. Логично. Да, а и ние ще се стремим да направим работата на комисията колкото е възможно по-публична, по-открита, за да няма съмнение в изводите, които комисията ще направи. А всъщност вашето виждане за смисъл от нейното съществуване какво е? Смисъла не е за това да определим кой самолет е по-добър, това не е работа на комисията, а и ние нямаме експертизата към момента, за да определяме кой самолет е по-добър. Други ще направят това. Ние просто искаме да дадем публичност на процеса, който се е случвал. И то не само за периода за работа на временното правителство. Защото временното правителство финализира един процес. Ние започваме от много по-рано, например от 2012 година, когато откровенно резултатите от изследванията на специалистите са били други. И водещи лица, и тогава, и днес в работата на комисията са били на мнение, че друг самолет е бил по-добър. Искаме да разберем как така за последните 4-5 години са се променили нещата, след като, нека да бъдем откровенни, обстановката на Балканите не се е променила коренно. Защото изборът на един боен самолет като огромна инвестиция, като усилие на цялата една нация, не се определя единствено от това кой самолет има повече въоръжение, кой е по-бърз, кой е по-евтин и така нататък. Определя се от военно-политическата обстановка и към момента, и в следващите години, когато този самолет ще бъде на въоръжение. Тоест, какво очакваме ние във военно-политически аспект? Очакваме ли промяна в обстановката на Балканите, където основно би могъл да бъде използван? За какво основно ще бъде използван и как този самолет ще се впише в общата концепция на НАТО, на източния фланг на НАТО за защита на въздушните граници на НАТО. Това нещо не е ли направено тогава, когато въобще... Това искаме да установим от комисията, когато се е тръгвало да се говори. Да, това искаме да установим от комисията, защото по твърдение на специалисти методиката действала преди и методиката действала след това е различна. Т.е. има променени теглови коефициенти. Искам да кажа, че променени са изискванията. Искаме да разберем кой е направил анализа на военно-политическата обстановка, кой е определил новите коефициенти и ако има промяна на методиката и то от цял порядък, кой стои зад промяната. Тоест, искате да кажете, че това не го знаете? Не към момента. Не се знае. Не към момента не би могло. Значи някой може да си променя параметри и да си действа там, не знам по какъв начин, задкулисен. Точно заради това. И то за милиард и половина става. Да, това нещо да направим достояние. Надяваме се всички, че... Имате достъп до всякаква информация, предполагам. Ние вече търсим достъп до всякаква информация в най-скоро време. С кого успяхте да говорите? Тези дни до момента работим чисто технически. Миналата седмица употребихме за техническа работа на комисията. До края на тази седмица, не по документи, а сформиране на комисията, бюджет на комисията, посоки на работа на комисията, изработване на правилник за работа на временната комисия. Защото вие докато го свършите без това нещо не може да стане. Да. Вече имаме списък с документи, които ще изискаме от Министерството на отбраната. Най-вероятно ще включим и други министерства, защото част от анализа трябва да бъде предоставена по официален път от външно министерство, например, а и от други институции. Така че най-вероятно в следващите една седмица, може би дори до две, зависи колко са оперативни Министерство на отбраната, външно министерство и така нататък, ние ще имаме необходимата ни документация, ще можем да започнем да работим с нея и да съставим списък на хората, с които бихме искали да проведем беседа. Което означава, че финала на работата ви се вижда някъде към септември ли? Да, нека да бъдем все пак реалисти. По-рано от, да кажем, първата 10-дневка на септември, ние не бихме могли да имаме някакви сериозни резултати.